Здравейте, аз съм Иван и това е втори епизод на Сафари! Африка. В трети епизод ще съм на контролер. Да ви кажа. В трети епизод на Сафари ще съм с контролер, защото ми е удобно с мишка. Да. Така. Уху. Зареди. Така. Справям се горе-долу. Горе-долу се справям. Какво стана? Аха. В тия малки. Коста! Моята традиция така да направя. Не, аз си хабя патроните. Имах ли нивото? Но. Защо е толкова трудно? Играя на ново. В епизод 3 ще игра с контролер! Да, дали ще е по-трудно или по-лесно? Мисля, че ще е по-лесно. Защото искаме и това. Добре, как мога да... Опа, опа. Така. Да се движа е моята тактика.
О. М. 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 О, хедшот. Видяхте ли го той? Бати ме. Дали спечелих? Не. Добре. Искам ето това. Няма повече на това, не съм отключил това. Искаме това. Така, окей. Искам ново оръжие. Колко струва това? Или това? Нещо ново тук. Цай са яки, ама искам и тия. Ето тук какво е това? Така, ето го трофеят ми. Това е на слон, главата, трябва да намеря. О, вараманча, долу. Искам да купя. Ей това. Това много искам. Мисля това да е за клипа. И до виждане.